взаимоотношенията между мъжете и жените често изглеждат сложни и объркващи. Много мъже се опитват да впечатляват с външни неща – пари, статус, външен вид или показна харизма, но въпреки това не постигат истинско привличане и близост. Причината е проста. Това, което наистина въздейства, не е на повърхността. Истинското влияние се крие много по-дълбоко в психологията, в емоциите и в начина, по който един мъж се държи, мисли и излъчва присъствие. Здравейте отново, от мен Съветник. В днешното видео ще разгледаме 5 ключови психологически принципа, които влияят силно върху женското привличане. Ще говорим за вътрешната стабилност, увереността, самоуважението, независимостта и личната посока в живота. Ако разберете тези принципи и започнете да ги прилагате, можете коренно да промените начина, по който жените ви възприемат. И още по-важно, начина, по който вие възприемате себе си. Повечето мъже живеят с убеждението, че за да се харесат на една жена, трябва да блестят с възможности, пари или харизма. Но истинското привличане рядко се създава по този начин. То се заражда много по-дълбоко, на емоционално и психологическо ниво. Нека преди да продължим, да ви поканя да се абонирате и харесате канала Съветник, за да мога да създавам повече подобен тип видеа. Първа точка. Силата на емоционалната увереност. Жените са дълбоко емоционални същества. Това не означава, че са неразумни. Означава, че емоциите имат голяма тежест при решенията, особено във връзките. Една от най-силните потребности е усещането за сигурност. Жената иска да чувства, че до нея има стабилен човек, на когото може да разчита. Мъжът, който излъчва спокойствие и увереност, става символ на надежност. Прекалено реактивният, обичив или зависим мъж обаче поражда съмнение и отблъскване. Когато тя трябва да ви успокоява, ролите се разместват и привличането намалява. Затова се научете да запазвате вътрешен баланс. Бъдете опората, не хаоса. Втора точка. Силата на самоуважението. Начинът, по който вие цените себе си, определя начина, по който другите ще ви възприемат. Ако постоянно търсите одобрение, угаждате прекомерно или поставяте нуждите на другия над своите, несъзнателно изпращате сигнал, че собствената ви стойност е ниска. А ниската самооценка никога не създава привличане. Самоуважението означава да имате граници, да казвате не, когато нещо не е приемливо, да не търпите неуважение или манипулации. Когато човек вижда, че се уважавате, започва да ви уважава и той. Трета точка. Загадъчността и пространството. Прекалената наличност убива интереса. Когато сте винаги на разположение, отговаряте веднага, разкривате всичко за себе си и нямате собствен ритъм, мистерията изчезва. А без загадка няма любопитство. Привличането често се ражда в пространството между срещите, в очакването, в липсата. Оставете място човекът отсреща да мисли за вас. Не запълвайте всяка минута. Нека има дистанция, която създава желание за близост. Четвърта точка. Готовността да си тръгнете. Жените не могат да останат безразлични към мъж, който е готов да си тръгне. Една от най-дълбоките човешки реакции е страхът от загуба. Започваме да ценим това, което може да изчезне. Много мъже правят грешката да преследват, да се оправдават и да доказват стойността си. Така изпращат сигнал: ти си по-важна от мен. А това унищожава привличането. Увереният мъж може спокойно да се отдръпне без драми. Той показва: избирам връзката, но не завися от нея. Тази независимост създава уважение и силен интерес.
Пета точка. Мъжът с мисия. Най-голямото привличане не идва от парите или чара. То идва от посоката. Жените инстинктивно се привличат от мъж, който има цел, който гради и се развива. Човек със собствен път и смисъл. Целта създава фокус. Фокусът изгражда дисциплина, а дисциплината създава вътрешна сила. Когато превърнете жената в център на цялата си вселена, привличането изчезва. Когато имате свой свят, тя естествено иска да бъде част от него. Заключение. Това бяха 5 ключови принципа, които могат коренно да променят начина, по който изграждате привличане и взаимоотношения. Не става дума за трикове или манипулации, а за вътрешна стабилност, самоуважение и развитие. Когато работите върху себе си, резултатите идват естествено. Това беше за сега от мен, съветник. Надявам се да съм бил полезен и да съм успял да ви дам правилния съвет. Ако видеото ви е харесало, споделете в коментарите. Не забравяйте да харесате, абонирате и натиснете камбанката. Връщайте се отново, защото предстоят още подобни видеа за увереност, личностно развитие и по-добри взаимоотношения. Ще се радвам да се видим в следващото видео.